Здравейте, приятели на Ритни Топ и добре дошли в Пътят към Катар, поредицата, в която ви представяме всеки един отбор, който ще участва на световното първенство, започващо на 20 ноември. Днес ще си говорим за Португалия. Може би най-доброто поколение на мореплавателите от 60 години насам е изправено пред най-голямото си предизвикателство – световно първенство. Докъде ще стигнат Кристиано Роналдо и компания? Да видим по-напред в предаването. Португалия е страна, която се намира на Пиренейския полуостров. На запад и юг граничи с Атлантическия океан, а на север и изток с Испания. Площта е над 92 000 квадратни километра, а населението малко над 10 милиона души. Португалия е страната, в която е най-западната точка на континента Европа. Португалският език е един от най-говорените в света. Над 250 милиона души умеят да говорят езика на Кристиано Роналдо. Португалците трябваше да преминат през възможно най-трудния път към финалите в Катар. В групата си те не бяха никак убедителни, което доведе и до загуба на лидерската позиция. Това се случи във възможно най-последния момент от квалификационните групи. В домакинството срещу Сърбия Ренато Санчес изведе домакините с гол във втората минута. В средата на първото полувреме Душан Тадич изравни, с което остави шансовете на сърбите. Само победа устройваше западната ни съседка, за да може да се класира директно на финалите в Катар. Тя дойде в последния момент. Центриране на Душан Тадич в добавеното време бе засечено от Митрович и така Сърбия се класира на световното, а Португалия посърна. Двобоят напомня до суш на великата победа на България над Франция през ноември 1993 година, която се случи точно преди 29 години на днешната дата. Второто място за Роналдо и компания означаваше, че отборът ще трябва да спечели две допълнителни срещи, за да се осигури участие на Мондиала. Полуфиналната среща от баражите беше срещу Турция. Победа с 3 на 1 класира португалците на финалната среща, където по всяка вероятност щеше да ги чака Италия. Азурите обаче бяха шокирани от Северна Македония. По този начин задачата на Португалия стана значително по-лесна. Два гола на Бруно Фернандеш в матча на истината класираха отбор на Фернандо Сантош за финалите в Катар. Кристиано Роналдо бе голмайсторът за португалците в квалификационната фаза с 6 попадения. Следваше го Диого Жота с 5. Странно или не, историята на Португалия на световните финали не е богата. Това е едва 8-то участие за мореплавателите на Мондиал. Точно така. През 2022 година Португалия задминава България по брой участия на световни първенства. Дебютът за иберийците е на турнира в Англия през 1966 година. Тогава и най-доброто представяне. Елзебио и компания са в група с България, Унгария и Бразилия. Три победи в три мача означават безапелационно класиране за следващата фаза. В истински голов трилър Северна Корея е сломена с 5 на 3, а Елзебио вкарва 4 гола в срещата. Той се превръща в голмайстор на турнира. На полуфинала Англия застава на пътя на Португалия. Домакините печелят с 2 на 1, пращайки мореплавателите на малък финал срещу Съветския съюз. Хосе Торес отбелязва победния гол за 2 на 1 в полза на Португалия и третото място е завоювано. Участието отново в малкия финал, но през 2006 година е най-доброто постижение за португалците през този век. Домакинът Германия печели в този матч и Португалия остава на четвърто място. Интересното е, че в Португалия най-отговорни за произвеждането на таланти са клубовете. Продуктът Примейра Лига не е особено популярен извън страната и не генерира достатъчно средства за клубовете да се развиват наравно със своите могъщи конкуренти. В Бенфика, Порто и Спортинг обаче се работи непрестанно в насока развитие на младите. Например, над 300 скаути работят в юношеските формации на Бенфика. Представяте ли си какъв набор от таланти могат да обхванат? През 2021 година FIFA обяви, че за изминалото десетилетие никоя държава не е генерирала по-голяма печалба от трансфери в сравнение с Португалия. Най-големият купувач – Англия. Помага за този успех и то много. Огромна е инвестицията в обучението на треньори. В страната и особено в големите клубове отговорните фактори заявяват, че треньорството е просто страст за местните. На треньорите се дава време и работа с приоритет. Този факт се доказва само като погледнем листа с треньорите в елита на португалския футбол. От 18 специалисти, 17 са португалци.
само наставникът на Бенфика Роджер Шмидт от Германия. Ясно е, че погледите ще бъдат насочени към Кристиано Роналдо в Катар, но зад него има огромен избор от таланти, които само очакват Фернандо Сантош да им даде шанс. Рафа Леао, Жоао Феликс и Педро Нето са младите португалци, на които ще се разчита в предни позиции. Голямото разочарование ще бъде липсата на Диого Жота, който се контузи в мач за своя Ливърпул в средата на октомври. Лидерите на отбора ще са и в средата на терена. Бернардо Силва и Бруно Фернандес ще носят отговорността топката да достига лесно до нападателите. Динамиката на Отавио ще е още един компонент, който не е за подценяване. Но талантът не спира до тук. В задни позиции намираме може би най-добрия бек в света към този момент – Жоао Кансело. Съотборникът му в Манчестър Сити, Рубен Диаш, ще допринесе със спокойствие и опит. Групата на Португалия е предизвикателна, но не и невъзможна. Гана, Уругвай и Южна Корея очакват момчетата на Фернандо Сантош в група H. Ние смятаме, че Португалия не е разполагала никога с толкова добър състав. Сякаш е писано, в залеза на кариерата на Кристиано Роналдо, Мондиал 22 да се превърне в края на една приказка чрез триумф на световно първенство за седмицата на мореплавателите. Дори това да не се случи, португалците със сигурност ще се развиват в правилната посока и ще бъдат дори още по-силни след 4 години. До скоро, абонирайте се и слушайте всяко едно от предаванията ни на световното в Катар.